Добър вечер! В сряда вие сте с новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията от 30 август. Четири общини от областта с възможност за европейско финансиране за териториални инвестиции. Иновативна система за отопление, охлаждане и горещо водоснабдяване заработи в Велинградска детска градина. В новините ще ви срещнем с новите световни шампионки по мажоретен спорт. Пловдивските криминалисти и прокуратурата разкриха престъпна група медици, източвали Националната здравноосигурителна каса с фалшива документация за помощни средства за инвалиди. До момента са арестувани 7 души, от които 5 са лекари, включително и организаторът на измамната схема. От юли миналата година до сега с престъпната схема са присвоени над 5 милиона лева, като е действано сред пациенти в цялата страна. За целта в медцентър в Пловдив са набирани данни за инвалиди, изготвени са фалшиви протоколи с техните имена и са прибирани парите за скъпи консумативи. Те обаче изобщо не са стигали до хората с увреждания. Разплитането на измамата започнало след случайна анкета на РЗИ и Пловдив до пациенти от Пазарджик с въпрос дали са доволни от услугите. Отговорът бил, че не са получили помощни средства. Разпитани са над 500 засегнати, съобщи районният прокурор на Пловдив Петър Петров. Няма да позволим повишение на цената на тока за битовите потребители след пълната либерализация на пазара на електроенергия. Това заяви премиерът академик Николай Денков преди началото на редовното правителствено заседание днес. Повод за изказването са опасенията за съществено увеличение на сметките, които предизвика законопроектът за изменение и допълнение на Закона за енергетиката. Законът за енергетиката предизвика определени вълнения и опасения, че може би предстои съществено увеличение на цената на тока. Искам да уверя всички български граждани, че това няма да се случи. Предвиден е модел на ценообразуване, който ще запази цената на тока за битовите потребители до средата на 2024 година без промяна. А дори след това, ако има промяна на цената на тока, на базата на решение на комисията КЕВР, тя ще бъде в рамките на не повече от няколко процента. Така че повтарям отново, няма да позволим да има повишение на цената на тока, каквито притеснения се изказват в обществото. Надявам се Народното събрание в график, така както сме обсъждали досега, да приеме всички законопроекти, за да нямаме повече препятствия към довършването на този етап от плана за възстановяване и устойчивост. Главният секретар на МВР подаде оставка, съобщи самият Петър Тодоров пред БНР. Сред мотивите си той открои невъзможността да работи в настоящата ситуация. Той допълни, че искането за неговото отстраняване е свързано с записа, изнесен от независимият вече депутат Радостин Василев. Главният секретар на МВР допълни още, че мотивите, с които Калин Стоянов иска неговата оставка, не са сериозни. По-рано днес президентът Румен Радев отказа официално да подпише указ, с който да освободи от поста главния секретар на вътрешното ведомство, като мотивите му бяха същите, както и преди няколко дни. Изцяло политически, свързани с пълномащабната чистка в МВР. Кръгла маса на тема концепции за интегрирани териториални инвестиции организира екипът на областен информационен център Пазарджик. Събитието събра представители на общинските администрации, бизнеса, обществени и неправителствени организации, читалища, учебни заведения, заинтересовани граждани и други, които могат да бъдат част от сформирането на партньорства с цел реализиране на проекти с европейско финансиране. В областта 4 са общините, които ще могат да кандидатстват с проекти. Това са Пазарджик, Пещера, Панагюрище и Велинград. Кръгла маса на тема концепции за интегрирани териториални инвестиции организира екипът на областен информационен център Пазарджик.
Събитието цели сформирането на партньорства с цел реализиране на проекти с европейско финансиране през програмен период 2021-2027 година. Това са държавни органи, общински власти на всички градски и селски общини, областните администрации, представителите на гражданското общество, представители на бизнеса, научната общност, синдикати, фондации, също така сдружения на собствениците, както на жилищни сгради, както и лечебни заведения и културните институции. Област Пазарджик е част от Южен централен регион, за който са осигурени 195 милиона лева. От нашата област попадат общините Велинград, Пазарджик, Панагюрище и Пещера, като не са изключени и селските общини, но те са могат да кандидатстват с малко по-различни мерки, както всички останали на територията страна. Различното по този подход е, че освен, че се могат да се правят комбинации на регионално ниво, южен, централен или на областно ниво, тя не ограничава възможността да се правят партньорства и с други райони на планиране, така че ако има някаква организация, сдружение, администрация, която би могла и смятате, че ще бъде подходяща, те също могат да кандидатстват в такъв тип концепция, но разбира се, тя пък трябва също да бъде съобразена с стратегията на даденият регион, от която са организацията. Няколко са допустимите дейности, по които общините ще могат да кандидатстват за европейско финансиране. Могат да се включват проекти, които са насочени към инфраструктурни мерки, разбира се, за насърчаване на икономическата активност, енергийна ефективност и устойчиво обновяване на сградите, с така устойчива мобилност, включително градска мобилност, пътна инфраструктура, функционални връзки и пътна безопасност, зелена градска инфраструктура и сигурност в обществените пространства, образователната инфраструктура, разбира се, здравна и социална инфраструктура, жилищно така настаняване, културата, спорта и туризъм, които също не са на последно място, но са приоритет. Гости на кръглата маса бяха представители от Главна дирекция Стратегическо планиране и програми за регионално развитие на Министерството на регионалното развитие и благоустройството от Южен централен регион, Сдружение Велоеволюция и Организация за управление на Тракийски туристически район. Иновативна система за отопление, охлаждане и горещо водоснабдяване заработи във Велинградската детска градина Едълвайс. Тя е изградена със средства по така наречения норвежки фонд. От Министерството на енергетиката отличиха работата на общината по проекта като много добра. Следват подробностите. Велинград е сред 6-те общини в страната, чието проекти за иновативно геотермално отопление получиха одобрение. Със средствата за по-кратък от предвидения в проекта 18-месечен срок, фирмата изпълнител на проекта успя да изгради и въведе в експлоатация изцяло нова система за възобновяема енергия в общинска образователна инфраструктура в Велинград. На специална пресконференция бяха отчетени постигнатите резултати в сградата на детска градина Едълвайс. Изградена геотермална система за отопление, битово-горещо водоснабдяване и охлаждане на помещенията, която се състои от вътрешни модули, термопомпи вода-вода, външен и вътрешен кръг. Външният кръг е съставен от вертикални сондажи, във всеки от които е монтиран геотермален комплект, чрез който се осигурява пренос на енергия между земята и вътрешните тела на термопомпената система. Отоплението и охлаждането на помещенията се осъществява от вентилаторни конвектори. Инсталиране и нов бойлер, който да задоволява битово-горещото водоснабдяване на цялата детска градина. А с цел и осигуряване на енергиен мониторинг са монтирани средства за измерване и контрол на потреблението на топлинната енергия.
Директора на детската градина Величка Манева спомена, че е истински щастлива от реализирания проект и че от 11 септември децата са добре дошли за новата учебна година. Изключително сме щастливи и много благодарни на доктор Коев, кмет на община Велинград, и госпожа Домова, заместник кмет и ръководител на проекта, че детска градина Еделвайс е една от първите детски градини, включени в този проект, и вече който е факт и работи за изграждане на геотермално отопление, охлаждане и същевременно топло подаване в помещенията, на водоснабдяване в помещенията. От Министерство на енергетиката дадоха висока оценка за работата на екипа в община Велинград. Програмният оператор в лицето на ръководителя с делегирани пълномощия на госпожа Ива Петрова провеждаше непрекъснат мониторинг по изпълнението на проекта. Оценката за мотивираността, амбицията и изпълнението на проекта от страна на сформирания екип в общината е много добро, тъй като проекта приключва напълно в срок. Това е един от шесте проекта бенефициенти по резултат повишаване производство на енергия от възобновяеми източници, които спечелиха и бяха оценени като бенефициенти по тази схема, по тази процедура. Община Велинград в рамките на година финализира два проекта, финансирани от Норвежкия фонд, свързани с енергийна ефективност. Настоящия за детска градина Еделвайс и проекта за улично енергоефективно външно изкуствено осветление. Припомняме, че работата по изграждане на системата в детската градина започна през месец март и приключи преди дни. Финансирането е в размер на близо 575 000 лева. В законовия срок със свое постановление правителството одобри план сметката за разходите по подготовката и произвеждането на първия и втория тур на изборите за общински съветници и за кметове през октомври. Одобрените средства са в размер на 151 милиона лева. Дейностите, които ще се финансират с тях, са подготовка и отпечатване на избирателни списъци, логистично осигуряване на областните и общинските администрации и на администрацията на Министерския съвет, възнаграждения на членовете на общинските и секционните избирателни комисии, обучение на членовете на СИК-овете, организиране на места за гласуване в държавните училища и други. Ден на спорта и игрите за децата се проведе в конната база в село Ивайло. Малчуганите се включиха в редица игри и състезания, като скачане с чували, народна топка, дърпане на въже и щафета. В забавлението на децата се присъединиха и много родители. Наш екип също бе там. Силвия Катранкова и оператора Осман Маджиров разказват. Народна топка и надбягване с чували бяха само малка част от интересните и забавни игри, които, оказа се, не са познати на много деца. Искаме да покажем колко е важно да се спортува навън, обясниха организаторите на веселата инициатива. Всеки път, когато организираме игри за най-малките, ние наблягаме на такива, които са познати от нашето детство, защото за нас е важно децата да излезнат от тази зона, в която в момента всички знаем попадат, на телевизията, на телефоните. И нашата основна цел е те да се завърнат към игрите от нашето детство, като това включва надбягване с чували, народна топка, ходене по въже, война с водни пистолети и други подобни игри, които за жалост все по-рядко виждаме да се играят от най-малките дечица. А интересуват ли се децата от тези игри? Задават ли ви така интересни въпроси? Определено най-странното беше, че всъщност сутринта, когато играхме на балона се надува, половината от тях не бяха чували за тази игра. Всички много добре знаем колко е позната тази песничка, колко е позната тази игра на нашето поколение. Затова смятам, че всеки един техен допир до подобен тип игра би ги обогатило и би ги накарало да прекарат по-дълго време навън и да бъдат по-щастливи. Най-забавна за мълчуганите се оказа и играта «Война с пистолети», която успя доста да ги понамокри. Какво ти хареса най-много?
не играя, много неща. Коя игра ти хареса най-много? На балона се надува. Как се играе тя? Можеш ли да ни разкажеш? Да. Е така някой се хваща, като каже бум и сядаш. Най-много ми хареса играта с чувалите и аз много научих, че тук е много хубаво и че всичките деца трябва да се играем заедно, а не да се караме. Какво ти хареса най-много в играта с чувалите и как се играе тя, да ни разкажеш? Обличаш един чувал и почваш да скачаш. Това най-много ми хареса, че започваме да скачаме с чували. Събитието се превърна в истински празник за децата, които през целия ден се забавляваха искрено и от сърце. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Един треньор на отбор и трима състезатели получиха лични санкции след старта на новото първенство в пазаджишката А-група, съобщиха от областния съвет на БФС. С спиране на състезателни права за един матч са наказани Живко Готев от Локомотив Септември и Иван Дачев от Звезда Семчиново. Мустафа Копишев от Левски Ракитово пък е наказан за 3 срещи. Наставникът на семчиновци Стоян Илиев е глобен. Други 31 футболисти в окръжната са с предупреждение след мачовете от първия кръг. Грациите от мажоретен състав Мистерия при Общински детски комплекс Пазаджик са новите световни шампионки по мажоретен спорт. Те триумфираха със световната титла на най-престижното състезание – световното първенство, което се проведе в чешкият град Острава. След прибирането им в родния град, екип на Телемедия се срещна с момичетата. Ето какво споделиха те пред колегите Елена Ламбрева и оператора Димитър Гаргов. Number 136, Мистери Пазаджик. Невероятен успех не само за Пазарджик, но и за цяла България. Така директорът на Общински детски комплекс Пазарджик Емилия Спасова определи постиженията на мажоретките на Мистерия от световното първенство в Чехия. Аз съм изключително горда с постиженията на всички момичета от състава. Доста детски комплекси дори нямат възможността да отидат до такива престижни форуми. А ние отидахме, видяхме и победихме. Затова хиляди благодарности. Сълзи от радост и щастие имаше в очите и на мажоретките, и на треньорите. Голямо състезание, изпълнено с много голямо напрежение, с голяма конкуренция. Оценките бяха много близки на всички отбори, така че чувствам се победител. Мажоретен став Мистерия замина на световното с 35 деца. Отбор сеньорки, който е от 19 човека, и отбор джуниорки, който е от 18. Отбор сеньорки е световен шампион, а отбор джуниорки е вице-световен шампион. И в дуо са вице-световни шампионки Дима Тодорова и Светлана Игнатова, а в мини-формация сме пак вице-световни шампиони. И не на последно място слагам дулото в джуниорки, което е от Петя Нешева и от Кристина Иванова, които пребориха невероятна конкуренция и се класираха на пето място. И разбира се, нашата солистка Дима Тодорова, която се класира на четвърто място. И като обобща това, всичкото това, мажоретен състав Мистерия няма композиция, която не се е класирала в призовата шестица. Тази година сред журито на световното първенство са и две бивши световни шампионки от Мистерия – Нели Бошкова и Петя Мичева. От среща гледаме едни момичета, които сме гледали в залата всеки ден. Знаем колко труд са положили те и знаем колко важно е ние да оценим техния труд подобаващо. Емоциите бяха абсолютно всякакви. Смях, сълзи, радост, напрежение. Всички отбори тази година на световно първенство бяха изключително добре подготвени и напрежението на стийската маса беше много голямо. И да гледаш своя отбор отстрани как играе и да се притесняваш, да изпълняваш всяко движение в главата с тях, много голямо напрежение, но в същото време е изключителна радост от емоцията, която предадоха момичетата най-вече. Буря от емоции. Така описаха мажоретките момента, в който чуват своите имена като победители.
Емоциите бяха пълен хаос. Както казахме, тъга, смях, радост. Беше изключително силно емоционално, което много ни повлияе в играта, да предадем цялата тази енергия на хората. И това според мен е най-важното нещо. Ние си имаме традиция вечерта преди да си легнем, се събираме всички на различно място, зависи къде спим. И обсъждаме това как танца трябва да изглежда по начина, по който сме го работили цяло лято и цяла година. И как всички трябва да се съберем и да бъдем едно общо, за да може да изглежда това, което всъщност сме работили. Момичетата се готвят за световното първенство още от началото на годината, а успехът им се дължи на подкрепата на много хора. Един от хората, които седеше плътно до нас и ни подкрепеше и даваше цялата си любов, това е Ренета Камберова, златното момиче. Винаги, когато е имала свободно време, винаги го е прекарвала с нас в залата, разказвайки ни за нейното напрежение преди да излезе и за всичките нейни емоции. Това също на нас много ни помогна преди да излезем, да си съберем психиката и да изиграем нещата, които трябваше. И също така искаме да благодарим от името на целия състав на господин Тодор Попов, също така за цялата подкрепа и любов, която ни дава. А след спечелването на световната титла, за Мистерия предстои най-трудното – да запазят нивото си и да оправдаят очакванията на всички, които са им гласували доверие. За утрешния ден е издадено предупреждение от първа степен жълт код за интензивни валежи и гръмотевици в 5 области от източната половина на страната. Подробности след секунди от прогнозата за времето. Новините от деня търсете на сайта telemedia.bg, както и в страниците ни във Facebook и нашият YouTube канал. Разделяме се с пожеланията за спокойна вечер.